Office One ще ви помогне да влезете бързо в света на най-модерното и интерактивно обучение. Представяме първият проектор с добавена реалност, който превръща всеки под в сцена на забавление, учене и развитие. Това е OnEvo – модерно устройство с над 100 вградени игри на български език, интригуващи децата. Интерактивният под може да се използва за образователни задачи, гимнастика, логопедични занимания и дори при процеса на рехабилитация при деца със специални образователни потребности. Устройството създава виртуален интерактивен под, на който децата могат да изживеят страхотни приключения. Учителите получават материална и дидактическа подкрепа под формата на методически пакет, който отговаря на изискванията на основната учебна програма. OnEvo развива чудесно двигателните умения на децата и е идеален начин за организиране на групови игри. Нека ви представим и още от модерните приятели на децата, които ще развият въображението и логическото им мислене. M-Tiny се контролира без необходимостта от екрани, за да насочи детето да изследва, възприема и създава чрез изключително интерактивни, стимулиращи и забавни игри. Продължаваме с робота Ботли, който също учи децата на начално програмиране без дисплей. Той се движи чрез дистанционно управление, работи с карти, които децата могат да наредят в определен ред, а след това да програмират Ботли да извърши последователността им. Dash поставя началото на програмирането чрез екранно устройство, като използва изключително опростен, безплатен, блоково базиран софтуер, който дава изключително голяма свобода на програмиране. Разбира се, освен модерните технологии, можем да предложим и класическите продукти, подпомагащи образованието и развитието на мълчуганите. А какво по-хубаво от това изделията да са от висококачествени естествени материали? Марката Smallfoot предлага изключително богато разнообразие от дървени продукти, произведени в Германия, с гаранция за отлично качество и издръжливост. В асортимента ще откриете както неща за децата в ясла, като локъри, играчки за нанизване, книжки, така и продукти за цялостно оборудване на една детска градина с детски кухни и магазини, детски инструменти, ролеви комплекти, настолни игри, музикални инструменти, пъзели, играчки за развиване на моторните умения, с дейности като надграждане, нанизване, закопчаване и подреждане. Вече познавате марката Engino. Тя включва конструктори, подходящи за деца над 3 годишна възраст, с възможност за сглобяване на до 10 различни модела. Продуктите са разработени специално за развитието на фините двигателни и когнитивни умения на децата чрез забавна и творческа игра. Разработката на Cuboid се основава на най-новите педагогически принципи на STEM и има за цел да предостави на момичетата и момчетата необходимия опит, умения и знания, за да се справят с технологичния напредък в бъдещето. За цялостното модерно оборудване на една детска градина може да разчитате на Office One не само за образователната база, а и за мебелната такава. В асортимента ни има голямо разнообразие за най-малките, от легла в различни конфигурации, през гардеробчета и шкафчета до столчета и маси. Следваме съвременните тенденции за детско-градинско обзавеждане с вдъхновяващи естетичен вид, който предразполага децата да растат щастливи и спокойни. Затова ви представяме част от нова серия мебели, направени от шперплат, който осигурява по-голяма безопасност. Можем да реализираме проекти специално за вас и да създадем цялостни интериорни решения за всяко пространство. Чрез тези мебели лесно се обособяват различни зони в игралното помещение, а изчистената и организирана визия с натурални тонове спомага да научите децата сами да подреждат играчките си. Доверете ни се за изграждането на една съвременна, вдъхновяваща и модерна образователна среда още днес.